След супер успешното издание на World Taekwondo Grand Prix 2019, проведено за първи път в България, Българската федерация по тайквондо организира традиционния коледен турнир за деца тайквондисти. След това високо признание и натрупан опит, Българската федерация по тайквондо ще представи детския коледен турнир като състезание от най-висок ранг. Повече за събитието ще ни разкаже Петър Палазов, заместник-председател на Българската федерация по тайквондо. Чести почитания, заповядайте. Така, здравейте. Здравей. Ус! Здравей, как се казваш? Емануил, а ти? Алексис, здравей. Здравейте, аз съм Станимир. Станимир, вие сте техен треньор? Да, техен треньор на тайквондо клуб Херея. Добре, заповядайте, там е вашия тепих. Вашето място, защото сега малко ще си поговорим за, тук, за това събитие, прекрасно, което ви предстои. После ще ни демонстрирате на нашите зрители вашите тайквондо умения. Заповядайте. Благодарим. Като гледам тия детски очи, грейнали, спортен дух, много се кефа, защото по-добре в залата, отколкото пред компютъра. Сега аз така ги разбирам нещата. Да кажем, че е хубаво да има баланс, т.е. да не са само пред компютъра, не е необходимо и да са само в залата. В крайна сметка, основната цел, която ние си поставим, особено в работата с младите хора, е да ги развиеме и да ги подготвиме като едни адекватни български граждани, като едни дисциплинирани хора с отношение към живота. Тези, които решат, нали, изявят достатъчно способности да станат активни състезатели и да се занимават с високо спортно майсторство, те вече преминават към по-различен начин и тип на подготовка. Така, този тематичен форум, който предстои средата на декември, се предвижда да включва повече от 400 състезатели. Това е уникално. По принцип, това е инициатива на Българска федерация по тайквондо, която е повече от 10 години. Основоположник беше председател на федерацията по това време, господин Валентин Трънски. И всъщност със сигурност поколения на състезатели по тайквондо трябва да са му благодарни за тази инициатива. Говорим за олимпийско тайквондо. Говорим за олимпийско тайквондо. Акцентираме по-скоро върху участието на много деца. Акцентираме върху това те да се чувстват щастливи и доволни от това, което правят, а не чак толкова на високите спортни резултати. Къде ще бъде събитието, този форум? Тази година, във връзка с едно решение на Българска федерация по тайквондо за популяризиране на спорта, състезанието ще бъде в град Дупница. Дупница е един от основните и дългогодишни центрове на тайквондо. Клуба, който е там, е с много дългогодишна история и всъщност, нали, има, нали, шампиони, които са, нали, изковани там в Дупница. Така че състезанието със сигурност ще се радва и на голяма популярност след местната спортна общественост. Така, значи коледният турнир по тайквондо ще се проведе в град Дупница. Дата? 14 декември. А иначе какъв е слогана на събитието? Има ли така мото, зад което вие ще застанете на коледния турнир? Всъщност опитваме се, нали, ръководство на федерацията да се опитва да вдъхновява младите и трениращите с цялостната си политика, нали, по отношение на развитието на спорта в България, тъй като стана изключително популярно в последните, да кажем, 3-4-5 години. Променихме взаимоотношенията си с медиите, променихме взаимоотношенията си с международните федерации. България е много по-разпознаваема на международно ниво, отколкото беше. Това до голяма степен е заслуга и на нашия председател, който застъпи 2016 година, господин Слави Бинев. Той в движение реши един от сериозните проблеми на федерацията от преди това. Направо е реформа. Значи той доведе екип професионалисти, които да се занимават само с тайквондо. Аз се занимавам с тайквондо от 81-а година, но да кажем, че с администриране, нали, на тайквондо от 91-а. Винаги сме имали, нали, един от основните проблеми, който не сме могли да решим, е въпрос с професионализма, защото всеки от нас имаше някаква друга работа, ангажимент и беше, нали, малко трудно, да, нали, да съчетава нещата. Иначе златни медали? Златни медали има това, има ли, което... И има ли шанс така да наистина постигнем големи успехи в тайквондо? Това, което сме ниво си поставили за цел... Значи на световно ниво сме относително добре.
относително. Защо? Защото всъщност тайкондо е един млад спорт за България. Факт е. Значи, в сравнение, примерно, с борбата, с бокса, където имаме дългогодишна история, където имаме натрупан опит, състезатели-треньори, които на собствените си плещи са натрупали опита и го предават. В това отношение не трябва да откриваме топлата вода. Всички знаем, масовия спорт води до успехи във високото спортно майсторство. Да. Добре, сега, господин Палазов, ще ме извините, защото, дами и господа, сега е време да видим всъщност какво сте научили в залата. Вие сте, като може да бъдете нашия модератор в случая, какво ще направят сега? Това всъщност са дечица, които тренират от около 3 години. Те са все още много малки, но искам да ви покажа за 3 години едно малко дете, от което е започнало от 5-6 години, какво може да постигне. Добре, заповядайте. Да. Добре. Чумби! Черят! Кьогни! Чумби! Тучам суги! Си джек! Хана! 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 Чумби! Паро? Чумби! Схад мак чирогенчок. Хана! Тур! Сет! Нет! Таз! Яс! Или го! Ядой! Ахоп! Йол! Паро! Шут! Алексис! Аманю. Черед. Кърми. Здравяме се. Айде, Алек. Давай. Вътре. Давай, греме. Добре. Давай. Много добре. Браво. Кма. Много добре. Черед. Кюми. Свали каските. Чумби. Черед. Кюми. Така, това беше кратка демонстрация. Значи, интернет изобилства с демонстрации по тайкондо. Тук в България многократно е идвал корейски демонстративен отбор по тайкондо. Демонстрацията, което те правят, са на абсолютно различно ниво. Това ниво е постижимо, но то изисква, нали, голямо себеотдаване. Това, което видяхме тук, е всъщност една демонстрация на това какво би могло да се получи за работа 2-3-4 години. Децата получават една изключителна двигателна култура, получават сила, получават гъвкавост много голяма, научават се на уважение към противника, на база на изградено вече самоуважение, въз основа на труда, който са положили в тренировките, научават се на дисциплина. Страхотни сте, момчета, успех ви пожелавам. Отново да припомним, дами и господа, 14 декември, град Дупница, коленен турнир по тайкондо. Заповядайте, ще бъде много интересно. Успех ви пожелавам и на вас. Благодаря ви още веднъж, че бяхте наши гости. Очаквам ви в Дупница. Да, благодаря ви.